Ситуация от щата Мисури. Полицията в Либърти е споделила кадри от боди камера. Ето, боди камерите могат всичко да покажат. И обикновено от Съединените щати имаме кадри. В случая полицаи, разследващи възможно нахлуване в семейен дом с взлом, са се изправили лице в лице с извършителя. Катерица. Това е бил посетителя. Кадрите показват как полицаите влизат въоръжени в жилище, в което е задействана аларма за проникване. Един от полицаите открива за подозрение с вик: о, това е катерица. Униформените тук пише, че не са успели да я заловят. Явно е избягала. Нарекли се Роки и са отправили официално предупреждение в социалните мрежи към хората в района с призив да са бдителни, че Роки може да не е напълно безопасен, да им включи алармите също така. Но виж, предварително са включени, нали, толкова се коментираха тия боди камери, предварително са включени като отиват на сигнал и ще заснемат всяка една ситуация. Какво